В емисията ще видите. Няма данни за жертви и пострадали от България при срутения виадукт в Генуа. Нова мощна вълна от фалшиви имейли от банки. Хиляди остават без гражданска отговорност заради отнет лиценз на застраховател. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Полицията в София откри контрабандни цигари на стойност близо 1 милион лева. Акцията е проведена под надзора и ръководството на окръжна прокуратура Бургас, като е извършено претърсване на пет помещения в район Каримиковци в столицата. Цигарите са открити в дървени палети, като са били вкарани у нас на два транша на обща стойност 1,8 милиона лева. При акцията бяха открити 111 312 безбандеролни кутии цигари, внесени от Русия. Цигарите са внесени у нас през пристанище Бургас и оттам транспортирани в складове в София. Идентичен е и способа на камуфлирането и отново в дървени дъски и голисен дървен материал по начин по който цигарите са били укрити в вътрешността на дървесината и едва при механичното въздействие върху дъските се е установило наличността в тях на контрабандните цигари. В този ред на мисли, обобщавайки общата стойност на намерените контрабандни цигари, количеството възлиза на близо 1 800 000 лева. отново повтарям, че цялото дело е под руководството и надзора на окръжна прокуратура Бургас. Търговското дружество е получател на контрабандните цигари, но от прокуратурата отказаха да назоват името му заради процеса на разследване. Цигарите са внесени у нас на два пъти. Предходният внос отново е осъществен по идентичен начин през пристанище Бургас, отново от Русия, и това е сторено месеците юни и юли. Към момента все още няма арестувани заради незаконните цигари. Потвърдена е смъртта на 31 души при срутването на моста край италианския град Геноа, съобщи и Вътрешното министерство на Италия. Сред загиналите има 3 деца на възраст 8, 12 и 13 години. Други 16 души са ранени при срутването на 100 метров участък на моста Моранди. Според източници от противопожарната служба, Неофициалният брой на загиналите е 35 души. Спасителните служби продължават да работят по изваждането на оцелели изпод развалините. При срутването на моста около 30-35 коли и няколко камиона паднаха от височина 45 метра върху река, железопътна линия и складове. За сега сочените причини са проблеми възникнали в конструкцията на съоръжението, както и проливния дъжд, придружен от силни грамотевици. Български шофьор на Тире бил на моста в Гено, а по време на рухването му съобщават италиански издания. Той е паднал от виадукта с камиона си, но по чудо е оцелял и дори се е включил в спасителната акция. Генералният консул на България в Милано Росен Руфев обаче заяви, че не може да потвърди тази информация. Нямаме данни за подобен случай, каза дипломатът. Продължаваме да бъдем в контакт с местните органи на властта. Сочените жертви са между 35 и 31 души, посочи българският дипломат. По думите му, сред загиналите има граждани на Чили и два албанци, от ранените има чехи, евакуирани са над 400 души. Български граждани могат да търсят информация по случая или да подават сигнали на телефоните на Генералното консулство в Милано. Плюс 39 028 49 42 941 и плюс 39 933 37 82 60 43 в извънработно време. 200 хиляди автомобила в България остават без задължителната застраховка гражданска отговорност от този петък. Причината е, че компанията Олимпик, която е регистрирана в Кипър и у нас действа на наклонова мрежа, е с отнет лиценз от кипърските власти. Застраховани чакат изплащане на щити вече няколко месеца, за да могат да сключат нова застраховка. Пари обаче няма. В България Комисията за финансов надзор е органът, който контролира застрахователите. Дали в срок от 2-3 дни собствениците им ще успеят да си купят нови застраховки, не е ясно. Почти 2000 души чакат да им бъдат изплатени щети, като има и суми от по 20 000 лева. А всяко искане за плащане е спряно от назначения ликвидатор в Кипър. Комисията за финансов надзор пък съобщава, че имало ограничени правомощия за надзор по отношение на клонове на застрахователи от други държави членки на Европейския съюз, като има право да се намесва, когато застрахователят не спазва задълженията си спрямо ползватели на застрахователни услуги в България. Гражданската отговорност ще поскъпне с 100%. Това прогнозира председателят на управителния съвет на Асоциацията на българските застрахователи Светла Несторова. Причината за това е, че пазарът е безкрайно урегулиран от държавата. Ограничен брой компании предлагат една застраховка, която е с едно и също покритие, което означава, че пазарът не работи като пазар, компаниите трупат загуби и няма реална конкурентност, алармират от асоциацията поредна масирана фишинка така с съобщения от името на банки, опериращи в България, залива електронните пощи на потребители. В имейлите са използване луга или дори популярни рекламни слогани на финансовите институции. Имейлите са фалшиви, и предупреждават от банките. За пореден път масово използваните у нас портали за обмен на виртуални писма не разпознават злонамерените съобщения като спам или фишинг, така че те се появяват редом с обичайната кореспонденция и без предупредителен надпис. Съдържанието е вече познато от предишни подобни спам вълни. Банката ви предупреждава за допълнителни мерки за сигурност, а от потребителя се изисква да потвърди самоличността си. Това е лесно и безопасно, успокояват го уж от банката. Следва предупреждение, че ако не потвърдите данните си или игнорирате съобщението, банковата ви сметка ще бъде блокирана. Има и бутон, водещ към Е-формуляр e за въвеждане на лична информация или сайт близнак, в който обаче го няма задължителния сертификат за сигурност. В някои от имейлите за достоверност са цитирани имена, телефони, сайтове на банки, често съвпадащи с действителните. Германският канцлер Ангела Меркел ще преговаря този уикенд край Берлин с руския лидер Владимир Путин, отбелязва печатът в Русия. Световните медии виждат в това неочаквана стъпка, която сочи сближаване на Германия и Русия. Според анализатори причината е непредсказуемата политика на американския президент Доналд Тръмп. За анализаторите срещата говори как посрещат и враговете, и съюзниците на САЩ, новите мита и непредсказуемата дипломация, водени от администрацията на Доналд Тръмп. Очаква се преговорите да бъдат фокусирани върху ситуацията в Сирия, насилието в източна Украина и общия газопровод. Говорителят на Меркел, Штефен Зейберт и експерти на Российская газета говорят, че целта на Путин и Меркел всъщност е да заздравят партньорските си връзки и да разменят идеи как по-добре да отвърнат на митата наложени от президента Тръмп. Московският официоз отрежда първо място в списъка по теми на проекта Северен поток 2 за директен пренос на газ до Германия. САЩ винаги са били против тази идея, а преди последната среща на НАТО Тръмп яростно атакува Германия и я нарече заложница на Русия. Също времено митата върху алуминия и стоманата нанесоха удар и по Русия, и по Германия, а и двете страни се страхуват от верижна реакция заради скорошните мерки на Тръмп срещу Турция. Успени на пресвета Богородица, който е един от 12-те големи християнски празници, се чества днес. Той се отбелязва на 15 август и от православни и от католици. Според Светото Писание, това е денят, в който Божията майка напуска земния си живот и отива при сина си. Три дни преди смъртта и архангел Гавриил съобщава на Пресвета Богородица, че Бог е пожелал да я вземе при себе си в своето царство, за да царува вечно с него. Последното и е желание е да види светите апостоли заедно. Три дни след това сам Исус Христос, обкръжен от ангели и светци, слиза от небесата за душата на света Богородица. С богата празнична програма, остров света Анастасия отбеляза днес своя празник. Празненствата започнаха още от сутринта да и продължиха до късно вечерта. За празника всеки гост на острова бе почерпен от вкусните миди, изпечени на ламарина. Още от слизането от катамерана на остров Света Анастасия, гостите бяха посрещнати с музика, която бе изпълнена от група Alive Band. Организаторите на острова бяха подготвили работилница за изработване на тематични сувенири за най-малките си гости. Там всяко дете можеше собственоръчно да си направи морски сувенир. Честит празник! На всички Марии, на всички, които празнуват на Голяма Богородица. Т.е. всички. Наистина са един много светъл празник. Радвам се, че това е и празника на остров Света Анастасия и на храма, който единствено е оцелял тук на, на остров в България. На над 215 години е тук едно свято място, наистина. Но това е наистина едно райско кътче и аз вярвам, че той е закрилен от Божията майка и затова на този ден празнуваме празника. Мисля, че всеки, който е дошъл на остров Света Анастасия, си е тръгнал с частица от неговия дух от тук. Той е наистина дух на, на отвореност към света, на отвореност към всичко, което е хубаво, позитивно, градивно. Така работят и колегите на острова с много голям заряд, с много положително отношение към всеки, който пристъпва на този остров. Пожелавам на всички, които идват тук, да изпитат едно огромно удоволствие от мястото, от атмосферата, която е на острова. За днешният празник и знаменити бургарски писатели прочетоха на гостите си част от стихозбирките си. Специален подарък за библиотеката на острова направи поетесата Роза Боянова. Искам да подаря свата нова книга на губернатора. Много благодаря. Господин Павлин Димитров. Имаме специално библиотека за всички гости, които идват на острова, долу в лекарната и тук на място могат да вземат тези произведения, да се насладят на тях и да се вдъхновят от острова. Гостите на острова имаха възможност да опитат от вкусните миди на Теникия, които се вадиха на момента от водолази. За празника бе осигурен и свободен достъп до фара, откъдето се вижда цялата красота на острова. Кулминацията на програмата през деня беше островно хоро, изпълнено от ансамбъл Странджа. Заедно с професионалните танцори, гостите на острова също имаха възможност да се включат в хорото. ще завършим с на битбокс атмосфера от морската градина в Бургас. С изпълнението на Скилър се връщаме към емблематичния фестивал за градски изкуства и спортове, който се проведе в Бургас за първи път тази година. В морската градина в Бургас със световният чемпион по битбокс Скилър Джейми Йов, Electric Force Breaking Club. Free Run, България, Five High, скейт парк и графити артисти показаха най-доброто от културата в България и създадоха неповторима атмосфера за младите хора. Още веднъж, че се празник на всички и с това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!